Крадец. Ревен. Ако читателят все още не е имал удоволствието да прочете първия том от поредицата за живота на Есла Ферол, Просяк, той трябва незабавно да затвори тази книга, защото няма да преразказвам. Ще ти кажа само това, скъпи читателю. Когато видяхме Еслав за последен път, той беше момче, сирак, неуспешен просяк, тичащ през дивите зимни гори на Секайрим, далеч от дома си Еролгард. Той продължи да тича, спирайки тук-там, още много години, докато не стана млад мъж. Еслав откри, че сред начините за набавяне на храна, искането за нея е най-трудното. Много полезно беше да я намериш в пустоща или да я вземеш от неохранявани пазарни сергии. Единственото нещо, по-лошо от това да просиш храна, беше да се молиш за възможността да работиш за парите, с които да я купиш. Това му се струваше ненужно сложно. Не, що се отнася до Еслав, най-добре беше да бъде емършоят, просяк и крадец. Той извърши първата си кражба малко след като напусна Еролгард, докато беше в южните гори на Тамбуркар, суровата земя близо до планината Йенсен, точно на изток от село Хуарбелт. Еслав гладуваше, тъй като не беше ял нищо освен доста клющава сурова катерица от 4 дни, усети миризма на готвещо се месо и едва тогава намери дима. Група бардове разпъваха лагер. Той ги наблюдаваше от храстите, докато готвеха, шегуваха се, флиртуваха и пееха. Можеше да ги помоли за храна, но толкова много други му бяха отказали преди. Вместо това той се втурна навън, грабна парче месо от огъня и, трепвайки от изгарянето, се покатери на най-близкото дърво, за да го изяде, докато бардовете стояха под него и се смееха. Какъв е следващият ти ход, крадецо? Изкикоти се руса, червенокоса жена, покрита с татуировки. Как възнамеряваш да изчезнеш, без да те хванем и накажем? Когато гладът му утихна, Еслав осъзна, че е права. Единственият начин да слезе от дървото, без да падне сред тях, беше да свали клона до мястото, където висеше над поток. Беше стръмна скала с височина около 15 фута. Това му се стори най-мъдрата стратегия, затова Еслав започна да пълзи в тази посока. Знаеш ли как да падаш, момче? Извика млад каджит, но няколко години по-голям от Еслав, слаб, но мускулест, грациозен в най-малките си движения. Ако не знаеш, просто слез тук и поеми каквото ти се дължи. Идиотски е да ти счупим врата, когато ние просто ще ти нанесем няколко синини и ще те изпратим по пътя си. Разбира се, че знам как да падам, отвърна Еслав, но не го направи. Просто си мислеше, че трикът на падането е да нямаш нищо под себе си и да оставиш природата да си свърши работата. Но 15 фута нагоре, когато гледаш надолу, са достатъчни, за да накарат всеки да се замисли. Съжалявам, че се съмнявам в способностите ти, майсторе крадец, каза каджитът, усмихвайки се. Очевидно знаеш, че трябва да падаш с краката напред, с изправено, но отпуснато тяло, за да не се счупиш като яйце. Изглежда, че ти е писано да ни се изплъзнеш. Еслав мъдро последва съветите на каджитите и скочи в реката, падайки без особена грация, но без да се нарани. В следващите години му се наложи да прави още няколко скока от още по-големи височини, обикновено след кражба, понякога без вода под него, и усъвършенства основната техника. Когато пристигна в западния град Еленхайм на сутринта на 21-я си рожден ден, не му отне много време да разбере кой е най-богатият човек, най-заслужаващ да бъде ограбен. Непревземаем дворец в парк близо до центъра на града беше собственост на мистериозен млад мъж на име Суйбут. Еслав не губи време, за да намери двореца и да го наблюдава. Беше научил, че един укрепен дворец е като човек, с особености и навици по твърдата си черупка. Не беше старо място, очевидно каквито и пари да беше взел този Суйбут, бяха сравнително скорошни. Патрулираше се редовно от стражи, което подсказваше, че богаташът се страхува да не бъде ограбен, и то с основание. Най-отличителната черта на двореца беше кулата му,
извисяваща се на 100 фута над каменните стени, несъмнено осигуряваща на обитателя добра защитна гледка. Еслъв предположи, че ако Суибут е бил толкова параноичен, колкото го е предполагал, кулата щеше да осигурява и гледка към склада на двореца. Богаташът щеше да иска да следи състоянието си. Това означаваше, че плячката не можеше да е точно под кулата, а някъде в двора между стените. И така, когато обедното слънце грееше над двореца, Еслъв бързо се изкачи по стената близо до предната порта и зачака, скрит в запчетите камъни. Вътрешният двор беше обикновен и пуст, с малко места за скривалище, но той видя, че има два кладенеца. Единият стражите използваха от време на време, за да вадят вода и да утолят жаждата си, но Еслъв забеляза, че стражите минаваха покрай другия кладенец, без никога да го използват. Той изчака, докато вниманието на стражите се разсее, само за секунда, от пристигането на търговец с каруца, превозващ стоки за двореца. Докато претърсваха каруцата му, Еслъв скочи елегантно, с краката напред, от стената в кладенеца. Не беше особено меко кацане, защото, както Еслъв беше предположил, кладенецът не беше пълен с вода, а с злато. Въпреки това, той знаеше как да се търкулне след падане и не се нарани. Влажния подемен склад той напълни джобовете си със злато и тък му щеше да отиде до вратата, която предполагаше, че ще води към кулата, когато забеляза скъпоценен камък с размерите на ябълка, струващ повече от цялото останало злато. Еслъв намери място за него в панталоните си. Вратата наистина водеше към кулата и Еслъв тръгна по извитото и стълбище нагоре, вървейки тихо, но бързо. На върха намери стопанина на личните покои на двореца, богато украсени и студени, с безценни произведения на изкуството и декоративни мечове и щитове по стените. Еслъв предположи, че хъркащата буца под чаршафите е Суибут, но не се вгледа много внимателно. Промъкна се до прозорците и погледна навън. Със сигурност щеше да е трудно падане. Трябваше да скочи от кулата, да прескочи стените и да удари дървото от другата страна. Клоните на дървото щяха да го наранят, но щяха да смекчат падането му, а под дървото беше оставил купчина сено, за да предотврати понататъшни наранявания. Еслъв тък му щеше да скочи, когато обитателят на стаята се събуди стряскащо и извика: "Секапоценният ми камък!" Еслъв се втренчи в него за секунда с широко отворени очи. Приличаха си. Не е изненадващо, тъй като бяха братя. Историята на Еслъв Ерол е продължена в книгата «Войн».